Здравейте хора, аз съм Козо.bg и днес ще покажа моите домашни любимци. И това са моите рибки. Както ги виждате, те са там. Беха 5, 6 или 7. Голямата някъде умряли, изядоха ли я, не помня, но и те ще станат големи. Както виждате, те май са на 1-2 години или 3. 2 години са. Още са малки. Даже 2 години и 1 месец. Както виждате, ето ги, размърдаха се. Ето коралите, половината от тук се отчупиха и паднаха. И това е за следващия клип. Ще се видим в другия. Това ще е за този клип. Ще се видим в другия клип. Поставете един лайк. Чао!